И здравейте, ох, лагна. Аз съм The King of the Games от Fly Army и днес с мен е този човек. Ох. Серскин. Той също е от Fly Army. Серскин. Трима сме. От Fly Army съм. Това зад мен е The King of the Game. И Той нямаме си скин, не знам защо. Писал си такова име, понеже името му не позволяваше, че влезе с Майнкрафта и просто гледа, че е най-известни български нрава. И затова влезна с това хора. Аз влезнах с такова име, понеже чух от някои хора, че се предизвикват и точно той мен ме предизвика. Да. Аре. Нека да ходим да си оцеляваме. Да. Да. Ей, това тук не е спална, запомня до планина. До планина. Ох, майко, аз паднах в дупка, човек. Ти малко покяса. Не съм покясал. Да, хора. Ма виж къде съм, бе. В една дупка. Видяхте къде ще е. Джеронима. И оцелих водата. Какъв е шанс, ми кажи? Бима скелет. Едно малко. 100 000 на 100 000. Ма не едно малко квадратче кашко оцеля, бе. Значи едно на милион. Не, то не е малко, чуп по-скоро цяла река. Ама Мале колко съм високо. Къде си ти, бе? Ето. Мале човек мен спална отгоре на планината. Бати ти тук падна. Къде си ти, бе? Не са ме заредили чимковите, бе. Тук има айрон майче. Дай ма айрон. Видях къде си. Ти тук надолу падна в дупката. Да, точно в тази дупка падна. Да, хора. В момента чакаме Серспин. Да се набави, да студи една кирка да направи. Аз ще чупя дърво. Аз вземам браза, защото аз вече чупих дърво. Шакера. Това спай той. Владе, знаеш какво ще правя сега? Какво? Ще хара чекил на скелета. Ходи да не те убие, бе. Няма да се направих меч. И брат, ти трябваше да го направиш за едно, да съм по-бързо да намерим диаманти. Не, няма да ще използвам. Хора, ако не знаете, ние сме известни с това, че само на едно... И на мен не звънят, спирам с микрофон. Ало? Двама са! Помощ! Идвам, бате! Къде си? Бате, умирам долу в пещерата. Аллаху Акбар! Айде, аз съм на 3 сърца, бате. Ух, майко, крипър гръмна. Взех ти айтъмиче. Добре. Ох, мале, на 3 съм. Кой си ти, бе? Я ще покясам с тях, човек. Наполовин съм! Умрях. Факт. Къде умря? Не знам, някъде. Долу при мене ли? Да. Айде ви. Много зомбита. Много скелети. Много зомбита. Убих скелетите. Много зомбита. Бате, идвай при Аз се мене, изпарадях, човек. Зомбитата. Аз се осрах. Паднах. Не паднах във водата, паднах на камък. Мале, ще умре. Бате, аз ги килнах. Аз съм на едно, бе. Помогни, бе! Зад тебе, бе! Помогни, бе! Ти зомбик. Ох, умрях. От зомбите ли? Аз ги килнах, вече. Не, имаше още едно за тебе. Почва да ме налага с тупаница. Аз ги убих. Бати, ти ги беше останала супер малка.
Нямаха сигурно и половин сърце, аз чем за камък. Нямаха сигурно и половин сърце. Нямаха сигурно едно сърце, грешка. Грешка на езика, бац. Сори. Не, крепер! Зомби! Скелет! Тук има много! Намерих равен. Съм сигурен, че покязах вътре. Равен ли? Да, тъпа се, няма тъпа тук. Бате, аз трябва да ям ротен фреш. Флеш. Да се хилна. Намерих дъма. Дъма. Възгам се. Каква смуха, бе? Сега съм изсеше път дефрата, само се прицака зомбито обаче. Човек, ти какво предпочиташ, брадва или меч? Аз имам меч. Предпочитам брат. Аз. Бате, аз трябва да ям тук рутен флеш. Аз ще... Ко направих, бе? Аз съм тъпак. Направих 2 брадви вместо кирка. О май гад. Аз знам, че тук намерих айрон. Много. Бая. За айрон си става. Не се едвам и аз. Тъпа си до мене, ако... Стига стои тъпа, бе! Ако не се си тъпа до мене. Няма. Шакера. Бате, знаеш ли какво правят тук? Метазомбите, как са... Колко са тъпи в момента зомбите. Паднах. Аз ще щупих краката. Чистито. Събирам колко. Аз знам, че събрах 9 железа. Нали стигал за броня, бе? Аз събирам още. Бате, това е равин. Аз събирам колко за факли. Нищо, че имам гама. И аз имам гама. Ай, келеш! Не. Бате, аз съм много благодарен на това, че ми направи толкова яко интро. Че не си ли му благодарен? Тихо, бе, сега ще говорим само за Майнкрафт, Събрах между другото 24 желяза. 24, колко успя, бе. Бате, това е равин. Има и голд тук, ама не мога да... Нямаш айрон кирка. Да, ще направя кирка. Обаче най-тъпото е, че голд блока не може да се взима с голд кирка. Да, всъщност. С голден кирка може да се взима единствено хубавата руда айрон. С голден кирка може да се взима само камък, айрон и кол. И други. И те руди деца могат да се взимат с каменна кирка. Още взето. То каменната кирка е по-хубава. Да, бе. Поне според мен. Човек трябва да сега да си взема крафтинг тейбъл, да направя една печка, защото събрах 30 айрон. Точно. Ходиш ли да намериш храна? Аз намерих таковата, аз направих печка. Само се качи догоре. Аз пък съм гладен. Не си хъби Не спринта. направи сет на холме. Не направи да има сет на мънче сет на холма. Не искаш да читиш, бе. Не чит. Намерих лапис между другото. Супер, сега вече ако намерим диаманти, ще можем да се енчантнем. Да, ще направим енчантинг. Тук не е печката, заредил съм я с кол.
Отивам да търся храна. Прасе! Кива ли? Такова зомби със слонес. Зомби със слонес. Да, детка се приближиш до него и ти дава слонес. Да, то не е жълти, нали? Да. Знаеш, Ох. че мой ти дропна такъв каскет, такъв фалшив дете. Деца ред кожи. Мале, ще умра! Мале, сега гледам чат, това е с чата. Не, убих го. Мале, на 2 сърце и половина са. Мале, тук много зомбита, бе. Ще е това, да те прави кирка. Прави! Мале! Ти откъде? Ти е едно откъдето и ти, бе. Хъск. Някакъв хъск ме обичек. Малко зомби, де ти дава слонес. Маръшна. Бате, лагна. О-о. Айде ви! Те са ми взели братвето. Бате, не знам за тебе ми 36 Умря, келеш. Чули бе? Да, чухта. Ма ще умра, Аз щях да топя съм жила. Мале, чакай, че ще... Мале, чек, ако знаеш тук колко ма налагат. Мале... 2, 3, 10. 15. 10 нямам храна, на сърце и половина съм. Има ендерман. Бате, вънка тъмно ли е? Да. Значи аз няма се кача. Не, ко хвърлиха? Де сме? Да, ще ми го... Малко едно. Бързо регенвай. Бе, още ли айрам да събирам? Както решиш. Да, ще събера и на те. Ще направим брони. Ей, хъск. Защото мен такой ни е абоната. Мале. Чекай, ако знаеш тук колко... После ще видиш в клипа колко мобове ма гонят. Майко! Сигурно 15 мобове ме гонят, чек. Моба. Пусна ми айрон! Ирон! Имам ирон. Обаче съм... Бате, аз печката имам 30 айра в момента и са пече. Честито е! Мен ме стрелят! Тъпо прасе, дай си пържоличе. За кефи за едно айра. Да, те можеш си направиш лопата само. Лопата си е лопата, бе. Ще ги бъхтиш с лопатата ли? Да, аз Те съм... сте са ония, където не стана успешен, ма дед ги бъхти с лопатата. Да. Аз съм миньор, бе. Да, той имаше един клип, който даже не го качихме, но беше много смешно. Някакво зомби му пусна някаква вещица, може би какво стана. Колко крипъри има тук? Тръгна да бяга много бързо, тръгна се топурка, да право. Сир спин, аз викам да не живеем тук. Хобо. Айде. Не искам да живея там. Аз не искам да живея, аз ще живея в минути. В минути. Да ви си някакъв пещерняк, е. То също с мините е по-безопасно, отколкото навънка. Това нали го знаеш? Те са ми взели! Не, ето ме кайте ме ти. Братвенце пауър. Бата, долу сте запали тревата. Каква тревала е? Мале. Аз съм 8 лева почти. 6 са вам възграси. Аз се закопах, човек. Защо? Защото си имам много зомбита. Мале, тук скелет са глича. Знаеш какво? Човек, аз викам това да е от този клип. Не, чути се. Не, човек, аз викам, аз до тук ще приключвам.
И хора, надявам се клипа ви да е харесал. По-скоро Клипа ми да ти е харесал. имаш Така е. предвид моя клип. Чакай, харесал. дано да са ви харесали нашите клипове и как ма бият хиляда зомбита, скелети, паяци, крипъри. И оставете по един коментар, абонирайте се, оставете по едно харесване и бъбъл.